Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с вашето любимо предаване Ром ТВ, град Славяново. Аз съм вашата любима водеща. Елате сега да видим кой ще бъде нашият участник тази вечер. Здравейте, госпожо! Здравейте! Бихте ли се представили на нашите зрители? Ние сме от телевизия Ром ТВ, град Славяново. Ами, казвам се Джумазие. Джумазие се казва? Да, Джумазие се казвам. Бихте ли спрели да метете за малко само? Какво? Да спрете да метете за малко. Да, спирам. А вие защо всъщност метете тук улицата? Защото не викат от съвета. Да чистим и да метеме, че дават помощите долу. 36 лева? Да. Само 36 лева ли вземате вие всеки месец? 36 лева взимаме, защото ма водят самотна майка. Трябва да дават повече. Вашия съпруг къде е? Той ме заминал при другите жени. А вие колко деца сте? 7 деца, едното момче ето тук. Ето го. Там, вижте го, умря да се смее. Не, майко, не се срамувай. Дойдоха от телевизията да не снимат. Добре, майко. Значи, в принцип ние знаем, защото всички роми имат доста голям музикален талант. А сега вие ти дал Господ. Господ ти дал. Глас дал. Вие глас имате ли? Не знам. Вие ще кажете. Бихте ли ни изпълнили нещо пред нашите зрители? Винаги за вас става. Може ли майте? Микрофона е ваш. Аз може да стоя майте, защо ми се стои става. Мангав, парвари бори метела, парвари бори метела, шудри. Ето ти от мене. Браво! Нещо друго знаете ли, освен цигански език? Знам турски. Добре, изпълнете нещо тогава на турски. Stava be. Gün gecesini düşündüm durdum, hatırlamadım, avundım durdum. Gün gecesini düşündüm durdum, hatırlamadım, avundum durdum. Seni yaşadım, seni aradım, senin benim için vazgeçemedim. Seni sevmeye kıyamıyorum. Bu ne büyük aşk, anlamıyorum. Aşığım sana, doyamıyorum. Ne de güzelsin, bakamıyorum. Seni sevmeye kıyamıyorum. Bu ne büyük aşk, anlamıyorum. Наистина имате страхотни гласови данни. Мерси много. Нещо на български знаете ли? Като например, българска песен. Да. Коя българска песен да ви пея? Не знам, нещо от вашите... Не знам, която на вас ви харесва. Кой е грях, че те обичам толкова, ти прости, че любовта убива, вече знай. Дали сме родени от грях или от любов, никой не знае. Дано даде съдбата да имаш дъщеря и с нея да се случи всичко онова, което аз изстрадах, но разбрах, че любовта е само за хора със сърца. Благодарим ви наистина много. Вие бяхте един от най-обичаните наши участници. Така говори Карманджа. Пожелавам ви всичко най-хубаво.
всичко най-хубаво. Пожелавам ви някой ден не да метете улиците, а да метете вашата хубава къща. Аз имам, ама я крема. Сега. Да не покажете. Добре, това беше всичко от нас за тази вечер. Останете с програмата на TV Rome.